Здравейте хора, аз съм TrollBG и тук снимаме... Аз снимам сам, защото правя клип, нали този клип го правя, защото ще ставам след малко нов левел, заради да ви се наслади. И вече, както виждате, имам ново оръжие, не и силата. И сега ще се опитам, защото няма никакви, тук почти само 3-4 сме. Ей го, ето горе. Хоп. Но да я паднем и да я им намериме. Ето го, флага им. И станах нов левел, както виждате вече 740 XP ми даде. И както искате го гледайте. Да ви се наслади малко. Аз преследвам този. Опа, оп. Браво на ме, ако съм прописал. Ако не виждате как. И сега то ще ме открадне. Не знам, ето обаче го подмина. Ей! Как го няма, бе. Аре, прибери го, идвай. Отивай, бе. И аз да го взема. И, както виждате, станах нов левел, пак ви го казвам. Защото ви чаках от вчера да бъда на едно убийство. И днеска само и те да убия някой и да стана нов левел. И както виждате, аз станах нов левел, а не знам къде ни е знамето. Ужас. Това е много гадно. Хопа. Капагаш направо. Да го оцеля. Ей го. Да, оцелих. Ей. И със спида. Тръгваме, дами и господа. Да го оставим. Оставихме го. И получаваме малко XP, да знаете. И още другия път, сигурно до утре, ще бъде другия клип как става нов левел, защото вчера ви снимах с димката как ставахме, нали как той стана нов левел вчера. И просто много бързо станах друг левел почти. И сега ви снима за него. И така се тронах. Я къде съм се тронал? Тук никой не може да ме намеря. И както исках да ви кажа пак, станах нов левел, сега ще се... Тъкмо се измъкнах и това стана тъй. Обаче, малко съм настинал, да знаете, ако в клипа чувате тези смърквания, да знаете, че са от мене, не е някакъв бък. Защото съм настинал. И заради отидох вече и съм взел флага. Ето, както виждате, и съм взел флага. Ето го един от моите, където минава през моя път, където щях да доставя флага. Ето го доставих преди малко. При нашия флаг никой не го е пипал. И в мен е техния флаг. В мен е надеждата, дами и господа. И дали ще ми даде? Да. Пък няма никой. Така че ще излезам. И както вече ви казвам, станах нов левел. Ето виждате, че има. И тези вече мога да си ги купя. Мамута брънкнат първото нещо. Първия левел. Тук мога зебрата. И най-важното за мен е най-готското. Ето тази боя. След малко ще ви я покажа, само да ми заради. И както вече знаете, това е май 4-ти епизод от поредицата